Да, на днешния ден си роден. Да, да бъдеш благословен. Още от зародиш в отробата и си победил врага. От името на Катя Маргарита, най-учтиво, която поздравя мъжа си, Мариан, по случай, че неговият рожден ден да бъде здрав, щастлив, весел и все така обичан, все така жена по своята любима кака Маргарита. С песента Барвало рожден ден, Барвало рожден ден.